Здравейте, любими мои момичета! Правя пак едно бързо включване от банята, за да ви покажа едно средство, с което аз много бързо се преборвам с пъпчиците. Ето тук имах една брутална, ето тя се вижда, беше огромна между другото. И за няколко дни мазане без стискане, защото аз в принцип не обичам да стискам лицето си, пъпките, които ми излизат и така нататък. Без стискане, само с мазане. Вечер престоява цяла нощ и почти изчезна тази огромна пъпка, която имах и която супер много ме дразнеше и много трудно заличавах с грим, дори с коректори и така нататък. Искам да помогна на момичета, които се борят с акне. Нямам чак толкова проблемна кожа, но тук-там ми излиза някоя пъпчица и много им се дразня. Ето това е чайно дърво. Страшно съм доволна от него. Само в момента, в който намажеш пъпчицата и тя на следващата сутрин вече е тръгнала да минава и след 2-3 намазвания вече няма почти следа от пъпчицата или вече е засъхнала и успешно се лекува с чайното дърво. Ей, това си взимам. Немско е. Чайното дърво помага за проблемна кожа, за нечиста кожа, за употреба също така се използва за след слънце, за други ранички, херпеси и прочие. Има много многобройно приложение в всякакви области и е страшно добро за пъпчици. Да си знаете, момичета, само за това правя това видео, за да съм полезна на някоя от вас. Защото, както знаем, не е хубаво да се стискат пъпчиците, да се пипат и така нататък. Също така, от доста време избягвам агресивните продукти за акне. Преди много ползвах разни спиртове, ако щеш, но те прекалено много изгарят кожата и я изсушават и си търсех някакъв продукт, който успешно да се бори с акнето. Пак казвам, нямам някакво, кой знае какво акне, но тук-там излизат по някоя друга пъпчица. Това е средство. Хем хидратира, хем ги премахва много успешно и доста бързо, така че препоръчвам ви го, а и не само за акне, за много други неща се ползва чайното дърво. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро, любовчета!